Ставри Видене, здравейте! Както обещах с бат Момче, после ще го видите и него. Пускаме квалификацията. Здрасти, момчета. Първият тръстърше е на 65 кг. После ще покажем всички тежести, няма да ги мъчим предварително. Така, ще ти отброя 3-2-1 за старт, винаги с лице към камерата действаш. Да. С лице към камерата. Да. Три, 2, 1, давай! Търпай горе, брадата на поста. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Хубаво брадата да се вижда на поста. 15, сега наставяме на това 6. Хубав клек под паралела. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Единайсет, 12, 13, 14, 15, 16. Добре. 17, 18, 19, 20, 21. Готов си. Гледаните удрят. Девет слипник. Хубаво брадата над лоста. Имаш още 6. Три минути. 2,50 си реално. 3 минути. Айде. 9-6 нещо такова. 1. Завърти се. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Добре. 3,40. Имаш още 6. 10. 11. 12. 13. Хубаво тласки с краката. 14. 15. Добре. 9 набирания. Хубаво. Старай се да върват водата да се вижда на това. Дори да не се бъде това. Не можете да се наситите на музикалния момент. Изтеглете и се наслаждавате на любимите си песни. Не. Едно. Ай. 4,20. Допуснете банера, за да научите повече.
веднъж. 5:05. Айде, ставай. Ставай, почваме. Няма време. 9 репа. 1. Тласки хубаво с краката. 2. 3. 4. 5. 6. Още 3. 7. 8. Последно. Край. 5:34 е времето. Почивай. Шест минути изтекоха. Защо? Имаш 2 минути, нали така? Добре. Една минута имаш още. Жъжове. Сме тежки жъжове. Аре бе, не съм видял, ще го видя. Давай, готов си, може да почваме. Когато си готов, имаме 4 минути. Да? Долу не е задължително да е агресивно. Три минути имаш още на разположение да ги направиш ти опити. Никола, четвъртата ли е това? Окей. Ми давай, ти си. Добре. Влизай бързо, добре. Натискай здраво. Добре, заключи я, добре. Ай, още едно. Ай, сега с краката здраво. Бутай. Готов си, пускай. Добре, успешен това. Чу.
10:50 имаш една минута. Да. Арто, какво става? Нищо не мога да го спре. Как ще го справя, ти си? На 19 години, какво да го спре? Никола, сега ще ти кажа какво правим. Ай, давай да видим сега. Натискай здраво с краката. Мини хубаво през таза, да завършиш горе. Стегни гъза точно преди да избуташ финалното. Ай, 30 секунди имаш. Стига, няма ги мъчим. Как е положението, не? Добре. Ето ги 500 метра на екрана. Ставаме така. Бутаме щангите тук. Добре. Ще се събереш тук. Да. Така, това е добра работа са. 12:40 до тук. Имаш още минута и 20 минути. Айде! Може си сега на гребането. Имаш 40 секунди. Подготви си тренажера, виж на каква степен ти е. Сяда, имаш 25 секунди имаш. Не пипаме дръжката преди да ти отброя. Секунди имаш. Стегни ги хубаво. Ще ти отброя от 5 надолу. 5, 4, 3, 2, 1, давай. Идеален. Идеален, идеален. Здрасти, Йован. Айде, вложи се малко. Тук ти е важен резултат, така че не се отпускай. Крака, гръб. Изпълвай краката до край. Изпълвай краката до край, работи с тях. Така е, това е работа. Да, не стане. Да, гръмни.
Добре. Време. Долу се вижда. 1.48.7. Почвай бърпитата, че времето тече. Ай, Слави. Давай, момче. Не се отпускай. Ставаш и по едно да почват да върват. 30 бърпита са, нали така? Айде. Лягаш, почваме, давай. Скачаме с двата крака на щангата. Айде. Пирай хубаво гърдите идеално. 1. 2. Това е. Просто работа. Продължаваме да работим. Давай. Ставай. По-добре ще ти. 3. 4. Стой прав, не стой клекнал. Краката изтръпват така. 3 минути имаш. 5. 6. 7. 8. 9. Това е. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. Ай, не останаха, браво. 19. 20. 10 още. 19 минути си, давай. Трябва да бързаш. Добре. 21. 22. 23. Айде. 24. 25. Имаш 30 секунди, айде. Лагай хубаво. 26. 27. Айде още 3-15 секунди. 28. 29. Последно. Лагай. 30. 19.52. Чай да снимем сега какво сме направили по тежестите. Така, щанга 20 кг. Ето я. Тук нямаме успешен опит с тези килограми. Това отпада, т.е. Аре. Това го нямаше. Махни се, бе. Имаме 2,5 тежест, с която имаме успешен опит. Ето я. 2,5. Штангата изглеждаше по този начин. За клъстъра 20 кг, което прави 65 кг успешен опит. 65 кг успешен опит. Това го нямаме тук. Така. Дъмбели. Един дъмбел 15 кг. Друг дъмбел 15 кг. Едната.
Всичко е точно.